се свърза в последствие с нас. Ако не сте разбрали, да знаете, поканил съм ги да присъстват на всички наши сбирки. Ще се радвам, ако заедно хукнем да гоним балоните, после да гоним вашия, да мислим за нови апаратури, полети и така. Гостенен днес ще ни бъде, лектор, гуру, главен асистент Иво Калупов от Института по ядрени изследвания и ядрена енергетика към БАН. Неговата тема е пряко свързана с условията, към които ще работят апаратурите по времето на един стратосферен полет. Ще му дадем думата на него да разкаже и да нас запознае с физиката, какво става в атмосферата и колко топло ще бъде на апаратурата и какво можем да очакваме там. Обичате да гасим ли нещо? Така се вижда да. Ако искаш се седне, както ти е удобно. Може да седне. Да се представя, аз съм Иво. Сега това съкращение БЕО означава базова екологична обсерватория. Намира се на самия връх на Мусала. Виждали сте някой от вас? Знаете, това е синята сграда. Синята сграда. Даже от някакви имона там. От Алхията. От някакви имона. Огнян, да, огнян. Да, Алхията. Да. Това е една лаборатория към ядрения институт и не го знаете, предполагам, до метро, до магазина там, за територия на БАН. Един от големите, най-големия институт на БАН. Занимаваме се с много неща, като постепенно по силата на обстоятелствата свиваме обсега. Един институт с реактор, с опитни хора, лека по лека се изпразва и от хората, и от техниката, защото цялата работа иска пари, иска млади хора. И като благодаря на Виктор да бъда при вас, това ми е една особена примамка, освен малко да се събера знанията, за да ги разкажа, просто да се запознаем с хората. Това са тук, виж, си бъдем полезни и в бъдеще. Нямам никаква сериозна титла. Фактически аз отговарям в тази Бела Мусала за работоспособността на апаратурата. Инженер съм по образование и си дадах сметка, че тичайки покрай поражения от грамотевици, скапани хард дискове, изтощени там консумативи, губя нишката защо и какво правиме и затова пак ми казвам, че не беше приятно да се опитам да се събера знания. Гледах да го направя с факти, някакви цифри, основните неща по тая така наречена структура. Виктор даде някакви идеи за това. По-скоро да покана към мене да помисля за какво към какво да се насочите. Далеч съм мисълта, че мога да ви давам кой знае какъв акъл, но всичко това в 20 слайда, 20 минути ще го претупаме. Сега, тук има хубави цифри. Възраст на Слънцето. Тая 4,6 милиарда означава, че той е по средата на своя жизнен цикъл като звезда. Слънчевата система се образува в този период. Земята е горе-долу тя тогава.
някои сравнителни цифри. Първите живи същества, около 1 милиард години по-късно са сварили да живнат. И тогава започва именно формирането на това, което днес наричаме атмосфера, с този могъщ процес фотосинтезата. Кислорода се е появил преди 350 милиона години, а човека е само на 160 хиляди години. Всички тия данни са получени чрез изотопен анализ. Това е една много интересна и дълга тема, в която аз не съм специалист, но има хора в нашия институт, които работят по нея. Там главният принцип е познаването на процеса на разпад на изотопите и по такива изотопи, които се разпадат бързо и такива, които имат практически вечен живот, се прави едно сравнение, правят се двете прави на разпада и на пресечната точка се получават тия милиарди плюс-минус, полагам, милиони години, но все пак е интересно това. Първата точка, има хора, които се занимават при нас за тая теория. Тя се е изградила благодарение на факта, че Вселената се разширява. Това е твърдо установен факт. Благодарение на спектралния анализ. Червената част от спектъра непрекъснато се измества. Това означава, че тя става все по-широка. Това означава именно разширение. И като се върне назад, единственото обяснение, защото нещо се разширява, че в един момент е било малко. И това е една от теориите за създаването на Вселената. Атмосферата. Думичката атмос, гръцките приставки пара. Имало е някога съвсем друга атмосфера, получена от дегазирането на онези частици, които двата фактора гравитация, сблъскване на частиците и кинетичната им енергия са довели до натрупването на масата и оформянето на това, което днес наричаме наша планета. Интересна е втората точка, че тази истинската, оригиналната атмосфера, тя отдавна е изчезнала благодарение на жестоките нагрявания, които е претърпяла земната топка. И тя се е получила вече поради процеси, които са протекли на повърхността. Главното е вече фотосинтезата и процеси, които протичат подземната кора. Естествено, това са вулкани и други такива огнедишещи фактори и земетресения, които мощно влияят върху състава на атмосферата. Докъде стига? Веднага скачам на горната граница. Условно това е 1000 км над морското равнище. Това е ужасно условна граница. Това зависи от дефиницията на това какво е атмосфера. Аз мисля, че в следващия слайд слагам най-естествената дефиниция, а именно, че това е газовият слой, който се задържа от земната гравитация, но има значително по-точна, може би, дефиниция, която може да разшири тези 1000 км до няколко хиляди. Но това сравнение е интересно. Радиуса на Земята е 6600, значи това всъщност, този газов слой е доста тънък. Да не говоря до тия гигантски разстояния до Слънцето, което е всъщност причината и източника на енергия. Еверест, и той е висок, значително. Атмосферата е съсредоточена в нейната маса в един тесен слой.
Казах тая дефиниция, която е недостатъчно точна, да я считаме за газовия слой, който е закрепен от гравитацията. По-точна би била дефиницията такъв слой около земната топка, в който потичат определени процеси, свързани с Земята. Какво има в тази газова смес? Това е едно класическо разделение на газовете, които се съдържат в атмосферата. Така наречените постоянни газове. Постоянни, защото пропорцията им е една и съща до 100 километра над морското равнище. Това са 78% на азота, 21% кислород и там около процент други. Другата група газове са променливите газове. От думата става ясно, че те променят в зависимост от земните процеси, а напоследък казват, че в зависимост от човешката дейност, тяхната пропорция. Много интересна част от това, което хвърчи из атмосферата, това са аерозолите. Това са такива частици, които поради малките си размери, поради начина на формирането си, имат значително време на живот в атмосферата. Практически всичко се утаява рано или късно, но има такива частици, които могат да се сдържат в атмосферата благодарение на молекулите газ, които са се слепили и да бъдат проследени, т.е. да са съществували и да носят следи от своя път в продължение на няколко дни, максимум до седмица. Те са особено интересни, защото носят информация от там, откъдето са минали, какво се е закачило. Друго много важно тяхно качество е, че те са в основата на формирането на облаците и на валежите. Тук една скоба ще отворя, че много ми се иска по някакъв начин да заинтересувам вас и ако може да се видим и на мусала, да видите доста модерна апаратура за измерване на атмосферните аерозоли, която там работи, благодарение на европейски проекти. Тя е модерна, интересна и от технологична гледна точка, а и от събираните данни. Едно, горе-долу това, което го казах, но едно повторение, ето ги на тия три газа, постоянните газове, с техните пропорции. И другите две групи газове, с които се занимават много учените. Тази втората група са парниковите газове. Това са газове с относително много малко съдържание в атмосферните обеми, но те имат много силно изразено качество да поглъщат инфрачервеното излъчване, което води до този парников ефект. Предполагам, че по най-различни линии до вас са стигнали знания за този процес, който прилича на поклопак и пречи на естественото излъчване на погълнатата топлина от
земната повърхност обратно в космоса и е причина за, според мен, в значителна степен точно доказано нарастване на средната земна температура, която твърдят, че вече с около градус е нараснала за последните 100 години. Тази група на парниковите газове, въглеродният двуокис ви е известен, там започва една епична битка с него, като нещо, което трябва да се ограничи в човешката дейност, като отпадък от промишлеността, от горивните процеси. Въглеродният двуокис е характерно, че той е благодарение на турбулентността и така, особените качества на атмосферата много добре разпределен. Тоест, там би могло да се каже какво е съдържанието. Това са тия 360 ppm. ppm, предполагам, че знаете, point per million, т.е. милионни части в обема. Примерно в един кубически метър. Докато другите, те са променливи. Те зависят. Ако ги измервате в един град, ако ги измервате на планината, всички имат различен произход. Метана е продукт на бактерии, които го излъчват близко до земната повърхност. Той има един особен ход, който естествено го води до изтласкване чак до стратосферата. Но благодарение на реакциите с въглеродния двуокис се получават такива продукти, които са причина за това явление, което е известно като озонова дупка и разрушаване на този озонов слой. Много интересен газ е този диазотния оксид. Аз като четех, го свързах едва сега с горивото за автомобилите, това нитрогориво, втечнен. Той се използвал при състезателните автомобили, за да подобри процесите на горенето за извличане на по-голяма мощност. Той е известен още и като райския газ, използва се в медицината, като за да обезболяване. Голям фактор в парниковия ефект, това е водната пара. Тя може би той е елемент, който е с най-големи физико-химични качества по отношение на поглъщане на инфрачервеното лъчение. Третата група са газовите следи или замърсители, серният двуокис, азотните окиси, въглеродния окис. Всички те са продукти на автомобилния трафик и на горивните процеси в големите индустриални райони на Земята. Ето е тая крива, която създаде, разбуни духовете с публикацията около 60-та година. В 60-та година е публикувана тя. Предмет е на много спорове, но мисля, че вече тези, които отричат този факт, а именно повишеното съдържание, виждате как в годините въглеродният двуокис, там където това се измерва, в Хаваите, расте неотклонно. Мисля, че за миналата година вече тази точка вдясно е минала 400 ppm. Това, което измерваме ние на мусала, все още няма достатъчно дълга редица от данни, това са от 4 години, но и ние измерваме доста високи стойности
последните седмици даже са продукт на спор, дали не са някакви грешки или апаратурата си работи точно, ще трябва да доказваме, защото надскочиха 400 ppm. Надявам се да не сме източник на някаква такава неприятна сензация. Може ли едно въпросче? Да. Специално за диоксида, той географски е равномерно разпределен или не е? Защото той принципно е по-тежък, би трябвало да легне долу, но ветровете носят ли го или не го носят? Казах това за CO2, казваш, за въглероден двуокис. За него е характерно, че той е много добре размесен в атмосферата. Той е навсякъде равномерно разпределен. Тоест, всичко зависи най-вече от надморската височина, но стойностите би трябвало да са еднакви географски. Да. Той има това свойство да е добре размесен и затова неговото измерване е благодатно, защото може да се сравняваш с тия, които го мерят. Но, на много места вече се мери, трудно се измерва, но има процедура, има изискване на Световната метеорологична организация, към която ние се мъчим да се придържаме. Там главните проблеми са как се калибрират тия апаратури, колко точно е, защото става дума за милионни части. Може ли да Да. На какво се дължи изменението, месечното изменение? Това е месечно, това е годишния ход. Това е годишния ход, който е известният резултат на фотосинтезата. Значи, зелените растения, които естествено през лятото са активни, те поглъщат. CO2, там имаме минимуми, значи всеки максимум е зима. Всеки максимум е зима, всеки минимум е лято. Ето се вижда октомври минимума и започва след това с есента и зимата. Измерването му става по-лесно. Това нараства. Значи, тук притичах през газовете. Казах трите групи. Парникови газове, газови замърсители или газови следи и променливите газове. Сега ще разделим атмосферата вертикално. Основният признак, значи, който ще бъде водещия признак, това ще бъде температурата. Ще разделим тия 5 слоя, които вече е ставало дума и накратко ще ги характеризирам. Тропос, гръцка дума, превръщане. Там се формира климата, най-близкият слой до повърхността. Характерно е, че той се нагрява от земната повърхност. Горната граница е 17 над тропите, 7 км, 10 км над полюсите. Характерно е намаляването на температурата за височината, отрицателно нарастване. Така, казват, употребявате думата градиент, като в най-високите нива се достига до първия минимум. Първите минимуми, които са пак различни за двете точки тропици и над екватора и над полюсите. Главното е конвекцията и турбуленцията, които разместват атмосферата и правят възможно условията на живот, условията на дишане да бъдат едни и същи по цялата планета. Разбира се, това по отношение на газовете, но другото явление на конвекцията, това са ветровете, това са
метеорологичните явления, които имат най-различно проявление. Така, следва един кратък слой тропопауза. Тук просто съм сложил този слой в един квадрат. Вляво, вдясно са стойностите на лямането в живачен стълб, за да се получи в хектопаскали, което си е по си. Тия стойности трябва да се умножат по 4 трети. Морското ниво, тук някакъв опит има да се види Еверест колко е висок, да се покаже. Основните факти казах. Това е мястото, където се формират метеорологичните явления.